В апартамента съм, искам много да ви благодаря за всичко. Този път аз плащам. Бихте ли могли да ми преведете пари? Да. Обаче този път с яхта. Нали ще дойдеш? Аз не съм сигурен. Как не си сигурен? Имам планове за лятото и не знам. Какви планове? Ако искаш повече пари, си ги изкарай. Добре, много ви благодаря.